Породата котки бурмила е със средно телосложение, подобно на бирманските котки с здраво, добре замускулено тяло и силен прав гръб. Женската е много по-малка и по-фина от мъжкия. Главата има леко заоблен купол, клиновидна муцуна и широко поставени уши. Изразителните очи могат да бъдат с всякакъв цвят от златисто до зелено. Козината е къса и прилепнала с блед подкосан и равномерен типинг потъмен цвят на върха на космите, върху останалата част от тялото и отчетлива маркировка М на челото. Както подсказва името и кратко, това е козината, която характеризира тази порода американска грубокосместа котка. Американската грубокосместа котка е с големи размери и има груба, еластична и жилава козина, всеки къс до среден косъм е тънък и нагънат или закръглен. Мустъците често са кадрави. Пълният обхват на шеренето става очевиден само когато котката е зряла. Американските твърдокосмести котета, които изглежда имат много кадрава козина, когато са млади, могат да израснат просто във вълнисти, а не в жилави възрастни и обратното. Предлагат се във всякакви цветове, шерки и маркировки. Бурманската котка е средно голяма, с заоблена глава и елегантно, но добре замускулено тяло. Породата не е толкова голяма и здрава, колкото британската късокосместа котка. Очите са големи и блестящи и могат да бъдат във всякакъв нюанс на жълто, често изглежда, че се променят при промени в качеството на светлината. Опашката е права и завършва с заоблен връх на четка. Фината, къса лъскава козина е отличителна черта на бирманската котка и лежи плътно до тялото. Бирманската котка се предлага в 10 цвята, но при всички цветове долната част ще бъде посветла от гърба и засенчването ще бъде постепенно. Котките от породата британска късокосместа са едри и могат да се опишат като дебели. Много от контурите им са закръглени като лицето, бузите, ушите, очите и главата. Техният къс широк нос седи над дълбока и силна брадичка и заедно с дълбоките им гърди и късата дебела опашка представят котката като силна и здрава. Козината е къса и гъста, без да е пухкава и се предлага в над 100 комбинации от цветове и шерки на козината.